Преди повече от 20 години в гръцката столица се създава българско неделно училище Свети Кирил и Методий. То е естествено продължение на първоначално основаното по инициатива на родители и педагози училище Васил Левски и продължава своята дейност и до днес. Всяка учебна година в българското училище се отбелязват абсолютно всички национални празници. Освен тях, през последните години се организират седянки, организират се празнични концерти, при което децата участват с голямо желание. Мен много ми харесва. Аз съм тук от 12 години вече, от първи клас. Много е красиво да идваш в едно училище пълно с деца, които говорят български, госпожи, които говорят български. Чувствам се, все едно съм България, все едно съм народна място. Освен изучаването на народен език, история и култура, децата участват и в редица извънкласни форми, а всеки национален празник на България се чества с празнични постановки, поставени на сцена с почитане на българските традиции и незабравими мигове за ученици, учители и родители. Моето дете знае много добре български език, но сметнах, че не е достатъчно само от вкъщи да знае, защото в едно българско училище ще може да научи история, география, които са много важни. Аз се ръководя от една фраза на Димчо Дебелянов, която е свързана с част от възпитанието на моето дете, свързана с български език, научаването на български език. И това е един човек, който не обича родно място и не пази скъпи спомени за него, той е изгубен човек. Водолов и да научат нашите деца винаги да помнят най-хубавите думи: мама, България и обич. На 11 май, когато Православната църква почита светите равноапостоли Кирил и Методий, 20-годишният юбилей на училището беше отбелязан с научен форум "Пътят на светлината" под патронажа на вице-президентът на Република България Илияна Йотова. Събитието събра учени, учители и ученици с цел популяризирането на българският език и култура зад граница. Ако има родители, има училище. От желанието и стремежа на родителите зависи създаването и функционирането на тези училища.